Точно така, Гена, до мен вече е старши тренерът на ЦСКА. Директно започвам с въпроса, който ти задаваш. Защо не се получаваха до край ситуациите пред ЦСКА? Може би имаше подценяване на матча, така че нямаме право да подценяваме нито един съперник. Може би това, че отбора на Септември беше приел играта дълбоко в собствената половина и през по-голяма част от матча не можахме да намерим верния път и правилния път към вратата на противника. А имам преди това, че не можахме да използваме фланговите играчи там, където е по-малко хора. Беше наситил отбора на Септември средата на терена и се бъскахме като в стена едва ли не през по-голяма част от матча. Побърка ли ви тази дефанзивна формация от съперника? Не, всеки отбор сам решава по какъв начин да се противопостави в даден матч. Ние сме длъжни и в такава сгъстена обстановка, и когато противника се прибере играта в собствената половина, да намерим противодействие. За съжаление, днеска не се получи, но това е. Многократно изразихте недоволство от върнатите топки назад и от Кристиан Малинов, и от фланговете, когато атакувахте, топките се връщаха назад. Трябва ли да се промени този подход? Разбира се, че трябва да се продължи. Ние през цялото време преди матча говорим, че трябва да има дълбочина на атаката, да има скорост в атака, да има пасове, които са в дълбочина. Оттам да имаме скорост и да използваме фланговете или евентуално да завършваш удар. Днеска не се получи, за съжаление, но и малкото положение, което имаме, не можахме да ги вкараме и по-рано да си решиме матча. И ако в предишни срещи говорихме за доста положения, които създавате, но проблем с реализирането, то днес, както и сам казахте, бяха много малко положенията, които ЦСКА създаде. Защо се получи така? Малко ударихме 3 гради. Остава клуба пропусна. Мисля, че още кой беше през второто поле, не съм сигурен. 5-6 положение в матч, когато отбора на противника играе пред собствената врата, мисля, че да, не е много, но мисля, че не е и малко. И все пак, трета поредна победа за ЦСКА. Резултатите, предполагам, сте доволен от резултата в днешния ден. Това, че успяхте да спечелите тази среща, най-вече от точковото изражение. Да, доволен съм единствено от това, че спечелихме 3 точки и победихме. От нищо друго по време на матча не се получи, за съжаление. И защото в последните дни много се спекулира в медийното пространство, да очакваме ли още трансфери в ЦСКА? Все пак имате възможност да се подсилите с още футболисти? Това са футболисти, с които работим до момента. Ако има нещо, ще разберете. Вашето желание, искате ли още футболисти? Ако някой си заслужава и само може с негото привличане да надгради и да помогне за израстването на отбора. Симеон Славчев, опция ли е за ЦСКА? На този етап не. И в следващия кръг предстои среща с още един новак. Какви поуки трябва да извади ЦСКА преди срещата с Витоша? И точно това, което говорих преди малко, че тия слабости, които днеска проявихме, трябва до следващата среща да ги изчистим и да изглеждаме по съвсем различен начин. Благодаря, успех занапред. Чухте мнението на старши тренер Стамен Белчев, който заяви, че единството нещо, от което е доволен в днешната среща, това е резултата и трите точки.